Здравейте, скъпи зрители! Вие отново гледате Семейно време с мен, мама Йоко. Ето какво сме ви подготвили за днешния епизод. В днешния епизод ще видите въпроси в парка, детските ясли и градини, оказване на първа помощ, как да реагираме в различни извънредни ситуации. Разговор с Адриан Георгиев от Фундация Първите три минути. Наука за здраве, клетъчно хранене по време на бременност с холистичната онлайн кошерка Деси Костова. Мама и татко питат, а акушер-гинекологът доктор Марта Дончева отговаря. Дневникът на една бременна личните откровения на Мама Йоко. При мен в студиото е Адриан Георгиев, който е инструктор по първа помощ на бебета, деца и възрастни. Отдава се на тази мисия през далечната 1997 година. През 2013 става европейски шампион по първа помощ, а през 2015 и 2016 година е съдия на европейските състезания. Към днешна дата Адриан завършва докторантура на тема изготвяне на модел на управленска стратегия за повишаване на знанията и умения на населението на България за оказване на първа помощ. Здравейте, Адриан, как сте? Здравейте, много добре и благодаря за поканата. Много се радвам, че, сме, а, че сте тук да си поговорим на тази така важна тема. Като към зрителите искам да уточним, че. Ам... Започваме този разговор с оговорката, че всички спешни състояния изискват на местата на лекар, парамедик, 112 и така нататък. И все пак с Адриан нещо е обсъдим, а, как да действаме в а, често спешните ситуации, в които всеки един, да изп... всек един от нас може да изпадне и никой не е застрахован. Нали, така? Така. Какво е първото правило? Кое е най-важното -най нещо, когато не дай се Боже, изпаднем в една наистина спешна ситуация, която изисква секунди и минути. Същност най-важното правило, когато стане някакъв инцидент, е нещо, което хората в много голяма част пропускат и това е да се огледаме за потенциални опасности. Тоест да не застрашим себе си преди да окажем първа помощ, защото ако застрашим себе си, по някакъв начин навредим на себе си, ние не че ставаме неефективни, ставаме абсолютно безполезни да помогнем и по този начин застрашаваме не само живота на пострадалия, а нашия собствен живот. Не можем да помогнем да, на никой. Първото правило е да спрем буквално за няколко секунди и да огледаме за потенциалната причина за този инцидент. Както в самолетите казват, първо слагай маската на себе така. си, след това помагай. Ние също го използваме като пример това нещо да. на този, който е до теб след това. След това може би е добра идея да позваним или...